Какво ви доведе днес на нощта на предприемачите? Да се срещна с съмишленици, хора, които движат идеите или търсят нови идеи, искат да ги реализират и да ги обсъдят с хора, които мислят като тях. За сега успявате ли да намерите такива хора? Енергията е висока, всеки се занимава с нещо различно и със сигурност ми е интересно да чуя различни гледни точки и въобще историята на всеки. Да, това ли? Хубавите идеи всъщност се раждат в разговора. Абсолютно. Това ли е всъщност най-важното? Нали? Хубавите идеи, атмосферата на самото събитие? За мен лично да. Хора, които търсят нови възможности за развитие и имат така някакси хъс и голямо желание да се реализират отвъд обсега на корпоративната култура и офиса. Ако сте били на други бизнес събития, тук с какво е по-различно? Ами всъщност аз идвам за втори път. Това, което ми харесва е, че всеки си говори с всеки. Няма граница. Много са отворени всички и всъщност са изключително много хора, млади. И на мен ми е много приятно да бъда тук. Да. Много ви благодарим и приятно прекарване. И аз благодаря.